Добро утро и здравейте. Епидемиологичната обстановка в страната към момента ще съобщава следващите минути, като трябва да отбележи, че констатираните промени са за периода от 8 часа на предходния ден до момента. Това, което ще съобщя като извършени изследвания и констатирани ново заразени лица. За деня, за този период, са изследвани общо 1158 проби, с което общия брой е 50303 или отнесено към 1 милион население е 7186. В резултат на тези проби са констатирани 57 ново заразени лица, от тях в болница са 15. Активност е отбелязана в 11 области. София и София област 6 са ново констатирани случаи, от които 2 от лицата са приети в болница, Александровска и Пирогов, и 4 са амбулаторни. Във Видин 21 ново констатирани случаи, Ямбол 11, Плевен 7, Хасково 4, Благоевград и Монтана по 2, Велико Търново, Габрово, Кюстендил и Сливен по 1. Сред тези случаи са и 7 на деца на възраст между 4 и 18 години, съответно в областите Ямбол, Хасково и Видин. Медицинският персонал, който е с коронавирусна инфекция, потвърдена, са общо 182, като 5 нови случая, съответно в Пирогов 1, в Пазарджик 3, медицинска сестра и 2 санитари, и в Сливен също 1. Всички тези случаи са подадени към регионалните здравни инспекции за предприемане на епидемиологично наблюдение и, разбира се, последващи мерки. В тази връзка бих искал да ви съобща, че и на граничния контрол на аерогара София са констатирани 2 лица, български граждани, които са показали на скрининга повишена температура, имали са и клинична симптоматика, поради което са отведени в столично лечебно заведение за диагностично уточняване и евентуално последващо лечение. Излекуване. Към този момент бройката е 342, като нови случаи са 21, съответно от София Пирогов 4, инфекциозна болница 2, ВМА 1, от регионалните здравни инспекции, това са лицата, които са на амбулаторно лечение, 13 случая и в Бургас също още един. Починали. 4 нови случая. Мъж на 82 години от УМБАЛ Александровска с придружаващи заболявания, хронична бъбречна недостатъчност и артериална хипертония. Мъж на 69 години, той е починал в МБАЛ Враца, но всъщност това е случай, който е от дома за стари хора в гара Орешец. Мъжът е бил с придружаващи чернодробни заболявания, мозъчно-съдова болест и артериална хипертония. Мъж на 78 години, отново от дом за стари хора в Видин, с придружаващо заболяване диабет, и жена на 55 години от Ямбол с диабет и хипертония. Общо, към момента констатираните случаи с потвърдена коронавирусна инфекция, на починали е 78. В болниците от всички потвърдени случаи, лабораторно потвърдени случаи на COVID-19, към момента в болници са 316 души и 37 от тях са в интензивно отделение. В международен аспект, към момента малко над 3 милиона и 600 хиляди констатирани случаи на коронавирусна инфекция, като за последното денонощие са отчетени нови 79 582 случая. Смъртните случаи са нараснали с 4096. В Съединените американски щати новоконстатирани приблизително 24 000, Русия 10 581, Великобритания 3985. Италия и Испания поддържат стойности около 1200 на новоконстатираните случаи. Беларус е с 784, като в момента
изпреварва Франция и Германия по броя на новоконстатираните случаи. Интересна е съпоставката между Швеция, Нидерландия и Дания, държави, които са от един регион, съответно в началото бяха предприели различна, така да кажа, здравна политика по отношение на коронавируса, като за последното денонощие в Швеция са констатирани 404 нови случая и 90 смъртни, съответно в Нидерландия 199 и 26 смъртни случая и в Дания 147 нови случаи и 9 нови смъртни случая. На Балканите. Турция, Румъния и Сърбия отново са в челната тройка по брой на ново потвърдени случаи на коронавирусна инфекция. Съответно 1614 в Турция, 349 в Румъния и 93 в Сърбия. Босна е 69. България, както вече съобщих, се нарежда веднага след Босна и Херцеговина, а останалите държави констатират от Балканския полуостров, констатират под 10 случая за това денонощие. Тук са Албания, Република Северна Македония, Гърция, Хърватска и Черна гора. Благодаря ви за вниманието. Приятен ден.